Bulgarian Basic Course, Unit 22, Tape 1. Basic Sentences. На село. На село. Борише, бил ли си на село? Борише, бил ли си на село? Разбира се. Разбира се. Моят дядо беше селянин. Моят дядо беше селянин. Жив. Жив. Прекарам. Прекарам. Прекарвам. Прекарвам. Когато той и баба ми бяха живи, прекарвах лятото при тях. Когато той и баба ми бяха живи, прекарвах лятото при тях. Поле. Поле. Помагаш ли им на полето? Помагаш ли им на полето? Въртя се. Въртя се. Повече се въртях около баба ми. Повече се въртях около баба ми. Жените на село много работят. Жените на село много работят. Преда. Преда. Така. Така. Шия. Шия. Къщен. Къщен. Нива. Нива. Предът, такът, шият си дрехите, въобще вършат цялата къщна работа и също помагат на нивата. Предът, такът, шият си дрехите, въобще вършат цялата къщна работа и също помагат на нивата. Струва ми се, че те вършат всичко. Струва ми се, че те вършат всичко. А какво правят мъжете? А какво правят мъжете? И те работят много. И те работят много. Ора. Ора. Сея. Сея. Жена. Жена. Добитък. Добитък. Орат, сеят, женат и още хиляди работи около къщата и добитък. Орат, сеят, женат и още хиляди работи около къщата и добитъка. Почина. Почина. Почивам. Почивам. Наистина, зимно време си почиват, когато жената и тогава работи. Наистина, зимно време си почиват, когато жената и тогава работи. Какво правят за удоволствие? Какво правят за удоволствие? Съединя. Съединя. Съединявам. Съединявам. Те съединяват работата с удоволствието. Те съединяват работата с удоволствието. Седянка. Седянка. Приказка. Приказка. Песен. Песен. Вечерно време младите хора се събират на седянки и между приказки и песни всеки работи. Вечерно време младите хора се събират на седянки и между приказки и песни всеки работи. Хоро. Хоро. Ръченица. Ръченица. Пробия си. Пробия си. Пробивам си. Пробивам си. В неделя играят хора и ръченици. Напоследък и модерните танци се пробиват път.
В неделя играят хора и ръченици, напоследък и модерните танци се пробиват път. Ходят ли на черква? Ходят ли на черква? Религия. Религия. Да, религията е много силна в селата. Да, религията е много силна в селата. Продукт. Продукт. Произведа. Произведа. Произвеждам. Произвеждам. Къде продават продуктите, които те произвеждат? Къде продават продуктите, които те произвеждат? Селски. Селски. Стопанство. Стопанство. Храна. Храна. Едва. Едва. Тук селските стопанства не са големи и това, което произвеждат, едва им стига за храна. Тук селските стопанства не са големи и това, което произвеждат, едва им стига за храна. Ако имат повече, продават го на пазара. Ако имат повече, продават го на пазара. Откъде вземат тогава пари? Откъде вземат тогава пари? Облекло. Облекло. Както ти казах, те произвеждат всичко сами, както храна, така и облекло. Така че не им трябват много пари. Както ти казах, те произвеждат всичко сами, както храна, така и облекло. Така че не им трябват много пари. Аз бих искал да прекарам ден-два на село. Аз бих искал да прекарам ден-два на село. Роднина. Роднина. Аз все още имам роднини там. Аз все още имам роднини там. Братовчетка. Братовчетка. Женя се. Женя се. Оженя се. Оженя се. Другия месец една моя братовчетка ще се жени. Другия месец една моя братовчетка ще се жени. Сватба. Сватба. Ние можем да отидем заедно на сватбата й. Ние можем да отидем заедно на сватбата й. Това ще е много хубаво. Това ще е много хубаво. Сърдя се. Сърдя се. Разсърдя се. Разсърдя се. Мислиш ли, че твоите роднини няма да се сърдат, ако не заведеш? Мислиш ли, че твоите роднини няма да се сърдат, ако не заведеш? Гостоприемен. Гостоприемен. Не, българските селяни са гостоприемни и ще се радват много. Не, българските селяни са гостоприемни и ще се радват много. Доставя. Доставя. Доставям. Доставям. Това ще ни доставя голямо удоволствие. Това ще ни доставя голямо удоволствие. Веселба. Веселба. Пригответе се за голяма веселба, тъй като сватбите на село продължават по 3 дни. Пригответе се за голяма веселба, тъй като сватбите на село продължават по 3 дни. Listening in. Борис, Петър и Иванка. Ето ви най-после. Не съм ви виждал цяло лято.
Къде бяхте? На село. Миналата зима се запознахме с господин Иванов, който има стопанство близо до Пловдив. Той ни покани да прекараме лятото от тях. Е, как беше? Много хубаво. Иванка помагаше в къщи на жените, а аз на полето. Сега знае каква работа е да се оре, се жене. Петър мисли, че работата е много тежка. Научи ли се да готвиш български яденета? Не само да готвя, ами да преда така и шия. Каквото и да сте правили, добре е било. И двамата изглеждате отлично. Така се и чувстваме. Ако бях доктор, щях да пращам всичките си пациенти за 2 месеца на село. Само, че Петър не обичаше да чисти около добитъка. Той иска да работи само това, което му доставя удоволствие. Но дядото на Иванов нямаше същата идея. Той казва, че на село всеки трябва да работи всичко. А той самият работи ли? Повече от всички, но в неделя ходи на черква и обича да гледа младите хора, като играят хора и ръченици. Ходихте ли на седянки? Не много често, тъй като искахме да се починим, а по седянките младите хора стоят докъсно. Аз имам роднини на село, но не съм ги виждал от години. Не ти ли се сърдат? Да, много. Зная, че ако отида, ще им направя голямо удоволствие, но нямам време. Хайде да отидем заедно. Добре, ще им пиша да им кажа за другата неделя. And tape 1, unit 22, Bulgarian basic course. Continued on tape 2.